Здравей, YouTube! Аз съм Funny Dog и започвам да снимам моята чисто нова поредица. И така, както виждате, започвам с един бонус чест. Както виждате, нямам никакви теми и в честа ми е даден 3 лут, 4 кирки, 5 лут, извинете, и 4 кирки и малко стик. Така. И да видим къде започна своето оцеляване. Къде ще започна своето оцеляване? Къде го започна оцеляване? Ще бъде... тук. Само една лутка, няма да видя пак сидър и да. И ще го започна тук. После ще видим. Събрахме малко дърт и пясък, малко санд, малко дърт. Да не изхвърлям много дърт и да не изхвърлям много санд, ще използвам всичко малко. Това е между радио така за къща. По този начин да взимат някъде. Не ми се ходи за дърт. И това ще сложи на сандстон. Той се прави лесно. Взимате 4 санд и ги нареждате тук. За тези, които не знаят. Искам да кажа, че аз сега започвам да снимам моята поредица. За първи път ми е, както виждате. И не съм много добър. Надявам се да ви хареса. Това е хубаво. Хареса за мен е хубаво. Аз ще снимам и други епизоди, не само собствено цена. Ще започна Survival Life, може би. Да, Survival Life. И може би ще видим остали епизоди, може да започна, но ще видим. Както и да е, скоро започна с малко стик. Поправя като камък аз нещо. Това да се направи. И най-важното в момента е това. И та първоначална къщичка стана идеална. Така. Ще попада с дървената лопатка, но няма да че. Много съм спомнен. Ръмка с кирка. Чупих това само, че чупя има беше мързало така. И да ще покажа нещо като първоначално.
И така, сега храната ще е проблем. Точно е проблема. Храната. Зато и ще отида да потърся малко храна. Какъв запазих с този тип за меч. Надявам се да стигне. И така. Или ще само искам да тренирам в младите. Така, сега ще погледна тук за малко храна. Виждам, че някой има някаква горичка. Къде има нищо, зато ще се върна за една брадичка посъка. Ако намеря нищо, ще е добре. Така, иска да кажа, че в момента може малко да лагва и защото съм на компютър и в него отдудане. И затова може да малко да лагва. Надявам се, като го направя вече да не лагва. И така. Има лак, ме извините. И къде сега имаше лак. Ако трябва вече да изчезне лага. Но между другото ще започна на Survival Island в петък с играч на Minecraft Kiko 2000 и така. О, стига де. Миля лак. Няма ли нещо. Ще им как ще изкараме първата нощ, ама виждам, че ще е трудно. Ай сега ще ми мисля, че трябва да спре да лагва. Не знам това, откъде се издъпва. Това ме дразни. Да я проверя. И трябва да спре. Така. И съвръщаме с малко дървеса. Ще запазя две. Така. Сега вече като сме събрали повече дърво, може да сме направим една въртичка. Която да напази грозността. От някои, които са недоволни. Виждам, че там има още луч, утре да го изика. Аз съм на peaceful, защото ако съм на... О, става на тъмно. Извинете, ако не виждате нищо, ама... Нищо стана, може би. Не знам, защото тук е тъмно. Не знам, обаче на най-новите версии вече на някои места е светло, на някои места е тъмно. Искат да емитират планетата Земя ли, не знам просто, ама... Аз ще преди, че като се върна, може би ще е ден. Не, днес не е станал нощ. Аз като виждам, че трябва да превършвам, ще оставя нещата в съндъка и ще ви кажа Vbox, YouTube. Това вече е всичко от мен. Аз съм Funny Dog и се надявам да ви е харесал